Категория най-продуктивно партньорство. Една интересна инициатива Базар, забравени традиции, живи вкусове. Селски мол. Това е една инициатива на Народно читалище Свети Дамаскин и Онуфрий Габровски, 2011. Град Габрово. Заповядайте. Здравейте! В мое лице Селския мол, в лицето на Диана Градския мол. Много ми е приятно. Казвам се Силвия и съм председател на читалището, номинирано в тази категория. Най-продуктивно партньорство. Базар забравени традиции и живи вкусове е инициатива, която стартира в клуба, екогастрономическия клуб на Slow Food, който функционира от самото начало на създаване на читалището. И всъщност всичко започна, може би, преди година, когато се разхождах в центъра на Габрово и бях решила да се отправя към кооперативния пазар. И дочух, че се чува песен и музика. Последвах, разбира се, така много импулсивно и се озовах пред една маса, зад която седеше един старец. Държеше в едната ръка, забучен на ножа, парченце домашен суджук, а в другата държеше чаша домашно червено вино. Беше зачервил бузите така много приятно, може би от вълнение, може би от виното, не знам точно. Може би от радостта, защото до него беше стар негов приятел от Южна България, един много симпатичен дядо с мустак и гадулка. И те двамата пееха онази песен за ленчето, която мята ябълки. Знаете я, няма да ви я изпявам сега. И останах при тях, поговорихме си малко, разбрах, че суджука е от домашното прасе, виното е от 16 вида грозде, които той гледа в двора си. И ми показал в един ъгъл пестила, който е направил. Почерпи ме. Аз съответно си купих, разбира се, защото много ми хареса. Бях го забравила. Пестила се оказа, че е музеен експонат всъщност в нашия край, за жалост, но пък сега ще направим всичко възможно това да се промени. И тръгнах си от пазарния ден и започнах да си мисля колко би било хубаво, ако има един такъв съботен ден, поне в месеца, един по-весел пазар. Да бъде по-цветен, да бъде изпълнен с музика, щастливи хора, усмихнати, да има танци, да има сцена, да има много повече местни производители и да бъде нещо много хубаво и да бъде така от хората за хората. Продължих да си вървя и да си мисля. Тогава се сетих и за идеята на читалището от село Гарван. Все пак сме в една община и се познаваме. За незабравено имане. И реших да им се обадя, да ги поканя съвсем официално да станат част от клуба на Slow Food към нашето читалище и заедно да обединим усилия и да накараме нещата да вървят напред. И така, събрахме се няколко пъти, почнахме да си говорим, намерихме наистина много общи неща в идеите и в мечтите си. Станахме приятели, оттам и партньори и всичко започна. Към нас се присъединиха още 2 читалища и така Базар забравени традиции, живи вкусове се реди просто като една инициатива. Не е проект, няма финансиране, позаделихме някой друг лев за плакати за първото издание, ама много по-габровски. Нищо повече, да. И в случая, какво ни мотивира? Това, че читалищната общност Габрово наистина имаше нужда от някакво събитие, което да обедини хората по по-естествен начин и това да не бъде просто една сцена и една публика, а да бъде нещо повече в действие. Всички да се включат. Всички, не само съставите на читалището, а цялата общност, която седи зад читалището и в едно малко населено място. Друго, което ни беше така като мотив е да изкараме на показ плодовете и труда на нашите местни хора, т.е. да ядем храна, да сложим храна на масата си, която да е от няколко километра, нали, да не е отдалече. Това също беше много важно. И си мислихме как да предоставим възможността на малките общности да се представят в градска среда, т.е. пред градска публика. Това беше много важно, защото за хората от село изявата е голям стимул и е много мотивираща и повишава самочувствието на тези хора. Те са наистина важни за цялото общество. И така, обадихме се. 33 читалища са в община Габрово. На първата покана се отзоваха близо 12.
Споделихме им, че е хубаво за всяка една маса, за всяка една продукция, за хората, които я представят, да има и една обща кауза за техните общности. И се оказа, че хората наистина имат за какво да съберат по някоя друга стотинка, някой друг лев, като продават това, което са произвели. Имаше сирене, имаше мляко, консерви, буркани, пестило имаше, разбира се, плодове, яйчица, който каквото е направил, сувенирчета, дървени, за Габровския край също гаванки, знаете, известно е. Всеки беше донесъл по нещичко и наистина беше го донесъл с много настроение, много емоция. Придружаваща импровизирана сцена, на която можеха да се изявят, да попеят, да танцуват. Бяхме поканили от съседна община читалище с театрална постановка. Всичко това се случи за първи път септември месец в градинката до обществен клуб Фурна в Габрово, до стара фабрика Щастие. Така стана едно щастие. Хората останаха много доволни от всичко това, което преживяха и си поискаха още селски мол. Така стана, от тогава тръгна всъщност идеята за селски мол. И се случиха още 4 общо издания на Базар забравени традиции, живи вкусове селски мол. Втория беше на Петков ден, когато се играе Петковденско сгледно хоро. На Коледа също имаше. Тогава пък поканихме и всички социални организации в града да вземат участие за техни каузи, да се присъединят към читалищата. Получи се също много хубаво. Тогава за първи път ни беше домакин и истинския мол в града, защото беше зимата. От тук се зародиха вече и партньорствата с други сектори, освен читалищата. Рекламна агенция Алмазово ни подкрепи с безплатно публикуване на реклама. От МОЛа ни предоставиха логистична подкрепа и рекламна. Пазари АД също ни подкрепиха, архиерейско наместничество, разбира се, общината и още много други хора. Просто инициативно, заедно направихме това да се случи много естествено. И последното издание беше сега на Заговезни, когато по традиция в Габрово се е правила олелинята, нещо уникално като събитие. Ови, преди 70 години е спряло да се случва, но пък ние го случихме доста успешно. Има и елемент на издирване и възстановяване на стари традиции и обичаи. И най-важното и най-ценното в инициативата е, че това е обща инициатива. Излиза от всички, е за всички. И най-вече, освен че ни дава вкусовете на трапезата, ни дава вкус и към живота. Такъв какъвто ние искаме да си го живеем, такъв какъвто искаме ние да си го направим, да си преживяваме културата така, както сега е възможно. Да, възстановяваме стари традиции, но ние ги причупваме през съвремието и се получава наистина добре, за което вярваме, че селския мол има бъдеще. Има бъдеще не само в Габрово, Габровския край, във всички други общини е възможно. Вярвам, че една такава инициатива ще възроди духа в много хора и ще ги направи щастливи. Другото ценно в тази инициатива е, че тя може да събере всички тези инициативи, които днес представихте. Напълно е възможно. Въпрос на желание и да, малко време да отделите и да се обадите тук-там. Ще се радвам много да ни подкрепите, защото подкрепите не нашето читалище. Инициативата излезе от нашето читалище, но тази инициатива е на много читалища и на много хора всъщност. И ще подкрепите всички тях. Това, което плануваме, да има още поне 4 издания за тази година и още много през годините. Може би трябва да спра до тук и да хапна малко пестил. Вие също сте поканени да опитате. Фестивала, да, беше повода. Много се радвам, че един от основните ни съакционери в МОЛа и партньор също е сред номинираните читалища. Това наистина доказва, че е възможно да се случват положителни неща и да си помагаме и така заедно да променим нещата. Ако е останало време, една дума и от истинския градски мол. Всъщност само искам да кажа, че съм тук, за да покажем още един положителен пример как бизнеса може да подкрепя такива добри инициативи. Ние, както всеки мол, нали, тук няма да говоря за социална функция на мола, за дейността му като културно-развлекателен център, но виждайки, всъщност там са пресечените точки точно в тези идеи на мола с тази добра инициатива на читалището. Всъщност
възможностите, които го имаме и като търговски център, да предоставим нашата площ, да окажем всички там съпътстващи дейности и по този начин, гледайки на посетителя в нашия мол не като на клиент, а като на пълноценна личност, която има нужда да задоволи своите културни потребности. Така че, благодаря ви. Веднъж се надявам да продължим с тази добра идея. Много ви благодаря. Разбира се, че бъдеще има и разбира се, че тези партньорства се надявам да стават все повече и повече и по-силни. И сливите ще бъдат повече. Окей. А сега нека предоставя и възможността да бъдете наградени. Каня тук на сцената господин Стоян Анадолиев, управител на Академия за образователни иновации, член на журито и на управителния съвет на платформа Агора. Той ще бъде в компанията на доктор Силва Хачерян, държавен експерт в отдел регионални дейности на Министерство на културата, която беше също член на конкурсното жури. Страшно съм развълнуван, защото аз в началото прочетох секси мол и след това разбрах, че е селски мол и да стъпи една обърквация голяма. Но и двете неща си пасват. Невероятна инициатива. Радвам се, че има такива инициативни читалищни хора. Обещавам, те ми дадоха идея сега с този невероятен разказ, който направи колежката. Идея, знаете, че аз бях член в 22-та антарктическа експедиция и Кърджалийското читалище обединение откри електронна библиотека на остров Ливингстън, там където е нашата база. Обещавам ви, че всички инициативи сегашни от този конкурс, предишни, всички ще бъдат публикувани в електронната библиотека, така че който е гост на нашата база на Антарктида да има възможност да чете. Благодаря ви. Успех! За да не става много дълго, представенето беше толкова хубаво, че аз наистина съпреживях това, което нашите колеги са направили. Да ни е честит селския мол. Благодаря.